Историята, която мъдрецът започнал да чете, се случила много отдавна, още преди да е бил създаден света. Преди много време не е имало звезди. Всичко било тъмно. Тогава Творецът на Вселената създал Земята. Да бъде светлина, казал Исус. Той създал Слънцето и Луната, също така създал и звездите. Щом създал светлината, създал Слънцето и Луната. Творецът на Вселената нарекал светлината ден, а тъмната нощ. Така той направил светлината и я нарекал ден. Това бил първият ден на света. Щом направил небето и земята, Бог оформил океаните и моретата и големите равнини. После създал тревата, дърветата и храстите, изобщо всичките растения. Тогава Исус, Синът на Бог, погледнал множеството красиви цветя и яркото сино небе и бил доволен. Но света щял да бъде скучен, ако няма животни. Тогава Бог създал малкото бяло конче, птиците и слонче. Той създал и пчеличките. Те също изглеждат като нас. Всички са толкова красиви. Вижте, пчелички, те също изглеждат като нас. Бог ги е направил с крила и тела като нашите. Всичко създадено било добро, но все още нещо липсва. Трябва да се направи още нещо. По това време на Земята не е имало хора. И така Исус създал първият човек. Дъхна в нозрите му жизнено дихание и той е станал жива душа. Човекът бил създаден по образа на Твореца. Името му било Адам. Творецът на света довел всички видове животни при Адам и му казал, че те ще носят онова име, с което той ги назве. Тогава Адам нарекал всяко едно животно и птица с име, което той измисли. Това е историята, деца. Каква е поуката обаче? Поуката е, че някой ви обича. Когато ви се струва, че вашите приятели не се интересуват от вас, че говорят нещо зад гърба ви, то знаете, че някой ви обича и мисли за вас. Той всеки ден се грижи за вас. Това е Създателят на света. Той наблюдава всички как живеят. Той живее на небето и оттам вижда всички от какво се нуждаят. Бог дава слънце и храна, вода и добро настроение. Така всички ще живеят весело и ще бъдат щастливи. И така разбрахме от това, което прочете мъдрецът в книгата, че има някой, който ни обича. Когато сме тъжни и си мислим, че никой не ни обръща внимание, има някой, който ни обича и това е Бог. Така бъдете весели и насърчени, като знаете това.